Фондация Модерно образование и наука София реализира проект интегрирана програма за изграждането на капацитет на неправителствените организации за ефективно партньорство с държавната администрация, финансиран по оперативна програма Административен капацитет. В рамките на този проект се реализират прояви насочени към организации, работещи с младежи и реализиращи младежки политики. Основните цели, които са заложени в този проект, са свързани с младите хора. Младите хора като представители на неправителствените младежки организации, младите хора като хора, с които работят неправителствените организации, младите хора като членове на управителните съвети на неправителствени организации. Какви са ползите за проекта? Това са всъщност и целените от нас резултати. Най-напред проучване на неправителствения младежки сектор в Североизточния регион за планиране на България. Това се осъществява с анкетирането на неправителствените организации. Една от целите на анкетирането ни е установяване на капацитета на тези младежки неправителствени организации, като под младежки неправителствени организации ние разбираме не само неправителствени организации изцяло младежки, а и такива, в които 50% от управителното тяло са млади хора или такива организации, които работят по проблемите на младежта и спорта. След анкетирането създаваме една база данни на младежките неправителствени организации от Североизточния регион за планиране, която ще бъде качена на нашата интернет страница и която ще дава тази възможност непрекъснато да се обновява базата данни, дори и ако трябва да се подмени адрес на вече съществуваща неправителствена организация. Другата полза, която младите хора ще получат при реализацията на проекта, това е една веб-базирана платформа за дистанционно и модулно обучение. Какво означава това? Това означава, че на нашия сайт ние сме качили една интегрирана програма за повишаване капацитета на младежките неправителствени организации, която обхваща 3 пакета. За тези три пакета са разработени програми, разработени са и специални наръчници, както и са заснети обучителни филми. Освен това, ако отворите на нашата интернет страница, която в момента е в процес на тестване вече, не всички неща са качени, но голяма част от продуктите на този проект са качени. Ако отворите тази страница, вие ще намерите една виртуална библиотека, изключително богата, с литература, която е свързана с гражданското участие, с развитието на структурите на гражданското общество, т.е. неправителствените организации. По-нататък смятаме да разработим и да пуснем един форум, в който младите хора, които се срещат при нас на обученията, младите хора, които влизат в нашата страница, ще могат да ползват и ще могат да поставят там всички онези въпроси, които ги вълнуват по отношение не само на живота, но по отношение и на гражданския живот, ако мога така да се кажа, който се изразява в гражданската активност на младите хора. Всичко това, което ги вълнува, по отношение на образованието, по отношение на социалния живот, във връзка с местните проблеми на местната общност, във връзка с участието им в местния живот. В град Добрич бе организирана конференция за създаването на партньорска мрежа Добруджански младежки алианс. На нея присъстваха всички младежки организации от региона. Бяха представени проекти и примери, реализирани във Варна и Добрич. В крайна сметка с пълно мнозинство младежките организации създадоха Добруджанският младежки алианс.